Благодаря ви за което, значи гарантирано сте готови за едно шоу, което ние сме готови да ви представиме отново и пак, повтарям, за 16-та поредна година. Автомобилният форум на най-любимата марка в България събрала толкова хора и приятели. Приятели, които чакат този момент цяла година. Отмътват своите автомобили, обаждат се на приятели познати, за да се видят точно тук и сега, за да затвърдиме дружбата около марката БМВ! Надявам се да сте готови за екшена, защото аз съм готов. Момчетата, които ще раздават газ през целия ден, и те са готови. Но чакат само едно единствено нещо. Плотник! Още! Готови ли сме за тоталния екшен, уважаеми приятели? 16-ти национален БМВ събор. Стефан Цанков, Арчи, Миравиори Тим със своя чисто нов автомобил, който се представя за първи път днеска тук. 2.8 турбо. Уважаеми дами и господа, втори зад него, европейски шампион по дрифт, дами и господа, със своя American Muscle под капака, невероятните 600 конски сили. Но зад него, двукратния европейски шампион, дами и господа, Александър Язов, Матрицата! А дали точно тук и сега най-вярната публика и фенове на марката БМВ ще може да аплодира тези невероятни дрифт пилоти, които ще раздават газ през целия ден. Стои само за вас! Ето така очакваме да реагира най-шумната публика на територията на Република България! Отново и пак да ви ги представя! Стефан Цанков, Арчи! Павлин Палев! И не на последно място! Остановче! Обреш! Уважаеми дами и господа, официалният поздрав за любимеца на публиката. Голямата привилегия и чест за мен е в този момент да ви представя невероятния, неповторимия човека, който от тук нататък ще представлява именно и само едно честта и достоинството на БМВ Клуб България! Дами и господа! Уважаеми приятели, защо не ви чувам да реагирате за Стефан Зашев? Не го ли харесвате? Голямата чест и привилегия от тази година, чрез неговото достойно представление
всички дрифт шоу събития и дрифт състезания от тази година. Господин Стефан Зашев Кралю, той е официалният дрифт пилот и представител на БМВ Клуб България! Сърчо, как се чувстваш, приятелю? Чувствам се невероятно. Искам да благодаря на БМВ Клуб България и на всички хора, които сте тук и ни подкрепяте. Обещавам много да ви радваме тази година! Стефан Зашев! Сърчо, а готови ли сме бата за шоу? Готови сме за шоу по всяко време на деня. Ела да ги чуваме! Ела да ги чуваме тези хора! Плотник! Стефан Зашев! Ела, Стефчо! Ела! Мексиканска вълна за Стефан Зашев, дали ще може да направим? Ей, хора! Ето това е лицето на БМВ Клуб България! Ето това е човек, който от тук нататък ще представлява не Бойне, а нашия клуб! Клуба на БМВ България! Защото знаете ли какво? Никой не може да ни стъпи на малкия пръст. Нали? Най-добрите ли сме? Ще го покажем ли? Регионалните структури! Готови ли сме? Да ви чуя! Стефчо, готови сме, брат? Готови ли сте за купон? Само да изкараме ни изящни фигури, момичета, леко да се покриете, може да излезете отвънка. Ще бъде много опасно! Стефан Зашев, Стефан Цанков, Арчи, Богдан Бенев и Александър Язов, Матрицата. Са готови за това!
Стефан Ценков Арчи! А точно в този момент сме подготвили и нещо, уважаеми приятели, но не на 4 гуми, а единствено и само на 2. Нашите приятели от София Райдерс ще представят един от най-красивите двуколосни. Голямото партньорство с Байлекло България. Ето вижте най-красиви, уникални, мощни и неповторими мотори, дами и господа. Абе, нашите! Ей, никой не вика за Стефан Сашев. Искам да се извиня, но това е първото ми каране след цялата промяна на колата и така става понякога. Ма Стефчето, нищо не е станало. Влиза да го оправя! София Райдерс! Защо никой не ги подкрепя? Как мъчета има нужда от вашата подкрепа, за да продължават да радват? Очакваме и може би първия стъпър с марката BMW. Дали ще има такъв герой, който ще си възписа колата? Мотора.